300 мал шанс на съдбата, не е ли прекалено голямо разочарование? Отборът водеше играта през целия матч, крайна сметка загуби много тежко. Просто не смята, днес не беше на страна, на наша страна. Върна Бленс е така да бреше по момента, защото ние спустихме наша така да писка. Мисля, че ако диспото беше да е ще се разбира се начин. За съжаление, твоята липса и отсъствието на Козми Моци се отрази много, дори и ние не очаквахме. Аз не съм човека, да ще казвам, се отрази, но мисля, че просто така се стече матча, лошо за нас. Рано ни не вкарах, изпустихме на после диска. Мисля, че днес който не беше играл, така ще же било писано, ще се случи. Това е много. И все пак не бива да се подценява и факта, че играхте срещу отбор, бюджета на който е 103 милиона евро, срещу отбор с далеч по-скромен бюджет. Валенсия си е Валенсия. Естествено, все пак не трябва да забравим това, че това отбор с много големи традиции. Или страхотен отбор трябва да дадем уважение от тях. Но това не бива да чува, пак казвам, че играха мъчета един много добър мач днес. Нападателите нямаха ден, вратаря Владо Стоянов нямаше вина за головете, но пък не можа да извади нищо чисто. Това също оказа своето влияние и дуспата, за която ти спомена. Сега реванш на Местая ще бъде изключително тежко за елиминиране на испанците. Ще бъде пощонство да говорим след този резултат тук и след това какъв клуб продължава. Все пак отговорят за какво отива там, може би за една добра игра, за да се представи добре. Естествено си защитим името като око, да играем добре, ако може да спечелим така един добър резултат, мисля, че това би трябва да направим, както до сега, да се и не бива да се подценява факта, че за втори път напълнихте националния стадион Васил Левски, върнахте хората на стадиона, а те не са бодали, ако можем така да се изразим, те няма да отидат да напълнят стадиона на случайно. Естествено, така е. Мисля, че днес като някъде така не можахме да изравим с проведен добър резултат, но мисля, че играта, която получава, така мисля, че не трябва да се играят на стадиона, да се случи. Благодаря, успех!